Здравейте и добре дошли! Днес се намираме в Единбург, столицата на Шотландия, пред една от най-известните исторически сгради в страната – дома на Джон Нокс. Както виждате, в момента къщата е в ремонт и част от нея е покрита с скеле. Но това няма да ни попречи да се върнем почти 5 века назад. След малко ще ви покажа и снимката как изглежда къщата в обичайния си вид. В това видео няма просто да разгледаме една стара сграда, ще си припомним как Бог използва обикновените хора, за да извърши необикновени неща. Ще поговорим за Джон Нокс, за протестантската реформация и най-вече за това как Божието Слово отново заема централно място в живота на много хора. Нека да започнем. Сега вече се намираме вътре в домът на Джон Нокс, една от най-старите запазени средновековни къщи в Единбург. Самата сграда е построена около 1470 година и ни връща повече от 5 века назад. Но причината хора от цял свят да посещават това място не е самата къща. Те идват за да научат повече за човека, когото Бог използва по време на шотландската реформация. Джон Нокс е роден около 1514 година. Първоначално е римокатолически свещеник, но когато започва да изучава Божието Слово, животът му се променя. Той стига до убеждението, че църквата трябва да бъде ръководена от свещеното писание, а не от човешките традиции. След години на преследване и изгнание, Бог го отвежда в Женева, където се среща с реформатора Жан Калвин. Там Нокс укрепва своите убеждения и по-късно се завръща в Шотландия, за да проповядва Христовото Евангелие. Но за да разберем защо Джон Нокс е толкова важен, трябва първо да разберем какво е реформацията. През 16 век Бог издига реформатори като Мартин Лутер, Жан Калвин и Джон Нокс, които призовават църквата да се върне към Божието Слово. Тяхната цел не е да създадат нова религия, а да възстановят библейското учение, че спасението е по благодат, чрез вяра единствено в Исус Христос. А свещеното писание е най-висшият авторитет за живота на всеки вярващ. Именно за това един от девизиите на реформацията е Соли Део Глория – само на Бога да бъде славата. И това е напомняне, че цялата слава принадлежи не на реформаторите, а на Бога, който ги е използвал. Реформацията не е започнала от желание за разделение, а от желание за вярност към Божието Слово. През вековете в живота на църквата са се натрупали учения и практики, които според реформаторите не са имали ясна библейска основа. Затова те призовават вярващите да се върнат към писанието и да проверяват всяко учение според него. Една от най-големите промени е, че Библията започва да се превежда на езика на народа. Така обикновените хора вече могат сами да четат Божието Слово, вместо да разчитат единствено на това, което чуват от другите. Реформаторите вярват, че спасението е Божий дар. Получаваме го по благодат чрез вяра в Исус Христос, а не чрез човешки заслуги. Затова тяхната цел не е да насочат хората към себе си, а към Христос, който е единственият Спасител. А сега се качваме на втория етаж, където може да разгледаме много книги на Джон Нокс, Жан Калвин и Мартин Лутер, също и много стари библии. И това на портрета е Жан Калвин, един от най-влиятелните реформатори. В Женева той посещава живота си на проповядването и обясняването на Божието Слово. Именно там Джон Нокс намира убеждение, учи се и се подготвя за служението, което по-късно променя историята на цяла Шотландия. И тук пред нас сега виждаме една латинска библия, отпечатана през 1521 година. А това е Институции на християнската религия, най-известният труд на Жан Калвин. В тази книга той систематично обяснява основните учения на християнската вяра, като се основава на свещеното писание. Тя оказва огромно влияние върху реформацията и върху поколения християни. Както виждате, тук са изложени множество стари библии и произведения на реформаторите.
Те ни напомнят, че в центъра на реформацията стои Божието Слово. Желанието на реформаторите е било всеки човек да може лично да чете Библията, да познава Христос и да изгражда вярата си върху истината на свещеното писание. Това е Мартин Лутер, германският реформатор, чието 95 тези са от 1517 година поставят началото на реформацията. Той превежда Библията на немски език, за да може и обикновеният човек сам да чете Божието Слово. Неговото желание е Христос и Писанието отново да бъдат център на живота на църквата. Blessed Son of his Father, even in the midst of his anguish and torment, which he suffered in body and soul to make all for the sin of the Nie ma Turkish. Takal? sorrow of death to retain his bondage over life. But our Lord, who was crucified, dead, and buried, who descended into hell, is rise again for our justification, and the destruction of him who was the author of death, and brought life again to us who are subject to death and his bondage. The same Lord Jesus was fulfilling the call of his master, he was seen to ascend. Then we can believe that.
Тук научаваме за конфликта между Джон Нокс и Мария Стюарт. Въпреки силната съпротива, Нокс остава верен на Божието Слово и продължава да проповядва Христовото Евангелие. А това е една от стаите, свързани с живота на Джон Нокс. Тук може да си представим как е прекарвал часове в изучаване на Божието Слово, в молитва и в подготовка за своето служение. Посещението на този дом ни напомня, че Бог действа през всяко поколение. Не дойдохме тук, за да прославим Джон Нокс или някой друг реформатор, а за да си припомним как Бог използва обикновените хора, за да върне мнозина към истината на своето Слово. Историята ни учи, но Божието Слово променя живота. Нека и ние, подобно на тези вярващи преди векове, да търсим Христос, да изучаваме Библията и да живеем за Неговата слава. И както е писано, тревата съхне, цветът увяхва, но Словото на нашия Бог ще пребъдва до века. Благодаря ви, че бяхте с мен в тази разходка из дома на Нокс. Бог да ви благослови и до нови срещи. Чао!